Бам! Хао, добре дошли на гости. Добре, заварени. Добре, заварени. На тебе за първи път, на тебе Да. за, не знам, за пети поне. Да. Това е iPhone. Как сте? Добре се чувстваме и интересно место, кефе са, че сме тук. Благодарим за поканата. И как е? Много интересен метод избрахте. Аз ти казах на тебе още от първия ден, като почнахте да ги пускате по този начин, знаех, че исках да сте двамата. Иначе за тебе отдавна ми говорят хора, виждал съм ти старите неща, публикувал съм ги, но както често казвам, просто трябва да му дойде момента. Така е. И мисля, че Всичко с времето си, да. Ти ми беше писал между другото веднъж, но така не се разбрахме тогава. Остана отворен въпрос. И по-добре. Да. Аз така хвърлям захранка тук-там е. По-добре, че така се получи, да, с него да си изкочиме. Не само и албума е добър повод. Вече има много повече материал, за който да се говорим. Да, точно. И на такъв принцип пускаме песните. Първо единия, после другия, така че... Да, това имах предвид. Така се получи с това, да. С него как сме тръгнали преди по участие, така сме го карали. Излизаме, той си изпява една песен, аз си изпявам след това моя. Мешаме двата сета и с него така ни е тръгнал. И фитове като има. Да, бяхме захванали една поредица Illegal хип-хоп. Това си беше негова идея, която предполагам, че ще продължи. И направихме колко? 3-4 издания, като на нашите сетове бяхме точно така, както той казва. Не на всичките. Една песен, аз една песен. Бяха на всички. Той... не знам, генерално се умешвахме. Така ли беше? И след това поканахме други изпълнители. Направихме едно издание с русенците. Фога беше заедно с Вансан, заедно с хипа. Много уважение за Северната школа. И други хора сме канили. Лауда е участвал, Бунт е участвал. И гледахме да ги правим на различни места, различни от традиционните. Да не е, нали, микстейп, даже там сме направили или в хип-хоп. В Русе имахме. В Русе едно ли? Правихме в Русе, правихме в един бар, който затвори, какво беше... About Last Night. About Last Night. И в Кевата направихме, даже там беше първото издание. Лъчо ли беше на пулта тогава? Да. Мисля, че той беше, да. Знам, че той там често има някакви. Имаше. Да, така беше. Да, имаше. И последното беше в Rabbit Hole. Реално искахме просто да разшириме малко местата, за да се случва, нали, хип-хоп. Да, то идеята на цялото нещо беше да не е всеки път едно и също, едни и същи хора да изкачат. Просто ние си бяхме организаторите на това нещо и се свързвахме с хора, с които искаме да бачкаме, нали, им се кефиме. И просто това беше идеята да го захванем и да кажем през 2-3 седмици да има по едно участие с различни изпълнители или групи. Това беше идеята на цялото нещо. Получи ли както го искахте? Тръгна добре в началото, но както... Всеки си има някакви неща на главата, които трябва да ходим на работа, трябва да движим някакви други неща и просто в един момент нещата спряха да стават толкова динамично и... Като присъствие беше добре. Други неща имаше. Други неща имаше. Показател. В Русе беше много яко, но там някъде да е яко, защото те просто хората, местните... Те са жадни. Те са жадни за такова нещо. Там беше най-якото и беше много яко. Тук в София нямаше толкова хора, колко имаше в Русе. Въпреки че в Кева се получи доста добре. Аз съм много доволен. Да, там беше първото добре. Издание и в Кева се получи много яко. Случи се добре, че имаше и чужденци там, хора, дето се посъбраха така по стечение на обстоятелствата и стана яко партито. В Rabbit Hole беше най-малката посещаемост. През Вулгарния. Идеята е така, че... Кирчо, моят човек. Киро е първият човек, защото аз не съм от София. По принцип аз съм от Гоце Делчев. И Киро беше първият човек, реално, който познавах от хип-хоп обществото тук в София. Откъде? Негов братовчет, с който сме си много гъсти, Гушката, много любов за Гушката. Той е първи братовчет с Киро и той знаеш, че се занимавам с хип-хоп. Гоце Делчев, така? Да.
И той знаеше, че се занимавам с хип-хоп още, да кажем, не като съм прохождал, но от много време. И ми е говорил за братовчетно, за Киро и ми е казал, като дойде тук в Гоцето, ще ви запозная. И така и стана. Дойде след някакво време, запознахме се. Между другото, много си паснахме с него още в началото, като взехме да си говориме така по характери. Реално не сме говорили още тогава да бачкаме заедно. Нямали сме такива планове. Не, може би, да, имали сме... Всеки мое пес. Да, имали сме някакви намерения, но... Мисълта ми е, че не насилихме нещата, да кажем, братле, ти се занимаваш с хип-хоп, аре да вземе да работиме. Ти беше ли записвал вече? Да, ние тогава си имахме група, между другото, в Гоцето. Черен свят се казваше нашата група. Бяхме си направили студио там всичко. Ама не бяхме, мога да кажа, че не бяхме много сериозни. Може би пак заради някакви обстоятелства и работи, нали, сега няма да опреквам никой, така се е получило. Бъли стари групи там, от които да се учите? Аз не знам много за местната школа. Ами, то има лица, които са доста по-големи от нас и едно време са движали нещата в тая сфера. Но като имена, едва ли ще ги знаете като имена, защото те не са пускали много тракове. Дали има от кой да заимствате информация, данни? Лично за мен мога да кажа, че аз идвам от такава среда, в която просто няма кой да ми запали искрата, разбираш. Сам съм си запалил искрата. Дори начинът ти на носене е точно... Точно обратното. Там е от мястото, от което идваме, убиец на мечти, на всичко, разбираш, гаси всеки пламък, братле. Без да преувеличавам, просто всичко е чалга, всичко е предразсъдъци, лицемерие, такива неща. И ако не си част от стадото, просто в един момент тежестта, която носиш, става малко... лесно и носиш някаква тежест, така малко се чувстваш като аутсайдер, разбираш, така е средата. Но просто аз реших, че това нещо си е моето и просто в момента, в който се запознах с хип-хопа, много силно го усетих, братле, това нещо. Много силно ми разпали вътре всичко и си казах, това е моето нещо. Въобще не ме бе кой какво прави, кой как се движи, кой какво харесва. И мога да кажа, че през годините съм се чувствал като аутсайдер и като човек, дето не се вписва в обществото, защото всички като се обличат по един и същи начин и харесват едни и същи неща и ти от някъде се появиш с широките дънки, с шапките и работите и всички като те гледат като изтребители, вратле, нали се сещаш малко Значи, преди 35 години по същия начин, и така се влюбих, като чух първите неща, но ме предвид, че това е времето, в което е веднага след прехода и буквално на целия град се набиваш като трън в очите, докато сега малко ли много са виждали къде по телевизията, къде по... Да, има го това нещо. Но това не означава, че няма да сочат, нали, защото по-лесно е. Но пък в твоя случай ти да си го намериш и въпреки тях да си се заореш в него, само може да направи по-силен и по-богат за твоя вътрешен свят. Абсолютно съм съгласен с това, да. И в крайна сметка, дето кажеш, то си е моето, ти като си го намериш, някакси се закачаш за него, аз защо не спирам да го правя толкова време? Не мога сам да си отговоря, разбираш? Точно. Началото беше слушане само, меломанщина, после да пробваме да танцуваме, после да записваме. Накрая тук беше, защото не можело да имаме в България такова предаване, което сме гледали като Йонти Рапс. Що да не може, бе? Няма стане в България. Дай да пробваме и тогава да кажем дали става. Ето ги къде са написани сезоните. 9 е в момента. Знам, да. Така че знам, че е много трудно, когато никой не разбира твоя порив вътрешния, но пък знам, че ти сам си даваш сметка, че ако го прекъснеш, после не можеш да се погледнеш в огледалото. Така. И от друга страна ти, правейки нещата публични, при всички положения допринасяш за някакви хора. Абсолютно. Знаеш или не за това, със сигурност закачаш някакви хора, замисляш ги. Със сигурност, да. Споделя ли се ти, братле, твоята песен смъкна от парапета да не скоча, примерно? Да, всякакви в момента, случаи, да. Има хора, дето се кефят и са ми го казвали. И това наистина е голям тласък за един човек, който се занимава с това нещо, да те признаят, да уважат това, което правиш, да ти отдадат респект. Много хора имат същите мисли, ама не могат да го изкажат по този начин. А това в крайна сметка е изкуство, защото музиката си е изкуство. Искат или не да го признаят някои хора. Рапа е музика, музиката е изкуство. Така.
Аз тук искам да кажа, че по принцип сега си вада извода, че като се чувстваш аутсайдер, може би си направил на крачка. И аз така мисля в някаква степен, защото това те обръща навътре, а рано или късно тия единици в масата, защото тя масата не е една амеба, да е един организъм, тя е влизащи и излизащи единици. И единиците искат или не остават сами в един момент, поради ред причини, и ще трябва да си говорят със себе си. Няма начин. И това те кара също да даваш... Аутсайдер е опитен в тази игра. В смисъл... Да, и това подсказва някакво чувство на осъзнатост. В смисъл не си някъде... Да вкарваш много повече енергия. Не си някъде, където просто не знаеш къде се намираш. Всъщност много добре знаеш къде се намираш и просто не се чувстваш в крачка с останалите, което няма нищо лошо, даже, както казах, е... Но да уточням, че да си аутсайдер не означава да си непроменлив, в смисъл ти си се променяш при всички положения. По-скоро прогресираш, ако питаш. И пак си оставаш аутсайдер, защото твоята промяна си е в твоята посока. Ама аутсайдер не е точната дума. Те така си. Не е аутсайдер, но да кажем в определени моменти, докато нали, се движиш и минаваш през този път, аз съм се чувствал така. Да, но обаче пък мога да кажа сега за момента, че аз като се превера в моят град, вече доста хора, да кажем, когато тогава са били деца, когато аз съм се изграждал като такава личност, сега показват много уважение и се кефят. Те сега в момента растат с тази музика, която ние правим. Ти се прибираш по друг начин, облечен и изглеждаш както тогава. Просто сега имаш повече самоувереност до някъде и заради контактите ти тук, предполагам, да виждаш, че е възможно. Така е. Просто там е друга средата, това исках да кажа. Предразполага към други неща и лансира други неща. Няма нали, хора, които ще ти кажат, това дето правиш много яко, или хора като вас, които по някакъв начин ще подкрепят и ще го представят това нещо. Просто няма такива. Медии или каквото и да е. Това искам да кажа. Това е супер лукс да има смисъл. Едно време, като имаше само B-сайт, ние пътувахме цяла нощ с влака, за да участваме за колко е 20 минути. Не знам дали има и толкова 3 Не съм го гледал никога. 3-4. Не си гледал B-сайт? Не. Не успях да го сваря. То реално да, то няма в интернет. Няма никъде в интернет. Имаше един единствен епизод, той беше с маняка и Доктор Флекс от GGP. Там по V-боксовете, да. Много странно. Иначе доста народ си ги имат сигурно по VHS касети, тема никой не му се занимава да ги сваля. След тази да мисълта ми беше, че като имаше една единствена възможна медия, беше пък още по-сложно. В началото, което ти казвам, буквално хората не викаха дигнете си гащите, ще ви паднат, в смисъл. Иван мога ти разкаже трака, в смисъл, същия град, същите набори, същото първо ново нещо за обществото различно. Ма това, зато съм нали по-късен набор и съм в София и така нататък и пак съм ги усещал всички тези глупости. От страна на всички. А и в София смятай, което в София. И то в един момент и говориме за някакво време, примерно 2009-10 година, когато вече тези неща нали, вече са преминали през България. Две вълни са минали. Когато вече има нещо установено, нали, вече се знае кой е къв е. Той има и много предразсъдъци заради друго нещо според мен, защото хип-хоп е така свободна музика, нали, не се изисква да можеш да пееш и да имаш някакви... Нали, той се изискват специални умения, но хората си мислят, всеки втори дет се е заребил, си мисли, че може да прави хип-хоп. И в същото време изкачат много такива... Те много хора го правят. Да, изкачат много такива хора. На имиджа. Точно така, точно така. Да, това искам да кажа, че постоянно изкачат някакви типчета, видеа, работи, дето изобщо си нямат представа какво правят и не са минали пътя, за да го правят първото, което е. Това следията много помага за всички. И хората като влезнат в интернет, като го видят това и после като те видят и те и си викат, е то същия като тях, разбираш. Това е според мен много тъпо. И аз понякога съм звучал и като хейтър, даже заради това нещо съм го казвал. Специално за хип-хоп батълите съм казвал, че според мен там трябва да ги хората, които излизат на сцената, трябва да са проверени хора. Не да се качва всеки, сега нали така може да се открият таланти, съгласен съм. Ама така пък и не ходят таланти там, братле, защото... Обаче това е ако имаш избор и може да направиш си, сега там имаш така е. 8 човека, от които тримата да стават, как да направиш батъл? Но все пак имиджа е важно нещо, аз така мисля, че не трябва да се пренебрегва това нещо. 100%. А батълите са едно от основните оръжия да размият този имидж.
Защото там са семенни течности майки, дето мани беги. Винаги, това е последните Ти между 10 другото си ми години. бил даже съдия на едни батали. Къде? При спенснята ли? Не, как се казваш сега, то скейт клуба? В Five High. Точно. Да. В Ама беше преди много години. Мисля, че и Сенсей и Мера бяха тогава от журито. Ако не се лъжа. Сенсей и Атила, може би. Iron Mike, да. Мисля, не, и Мера беше. Мисля, че и Мера беше един от... Не е било и Мера, бе. О, беше. Той е съдействал доста често и там също е съдействал. Аз спомням се за този батъл, имаме или една Госли снимка... беше, или май беше от това, май беше от журито, така си спомням. Не, хост беше, май. Не беше. Илю беше, спомням си го това. Той се имаше нещо, Сигурен съм, иска да се ма бари беше тази доста сграда. отдавна и... Спомням си го с Беше секта доста това, но и аз не съм сигурен дали не го говорих. Но имаме снимка Атила, аз и Сенсей от този батъл. Както и де. Да, И подсъдих ли за тебе или не? Не помня какво стана. Сега подробности не си спомням. Помня, че отпаднах там в единия кръг от едно момче. Както и да е, беше... Никога не съм ги толерирал тия изцепки. Даже според мен по-добре някакви заучени, не е целият текст, но такива фрази, защото той хип-хопа реално погледнато е доста клишета, като се замислиш. Нали, и американския. Има си едни фрази, дето се въртят. Има си, да. Но идват в правилния момент, не ги мислиш, сега ще кажа това и това, просто то, да. Аз смятам, че те добрите, в смисъл, че те, които искат да са си батъл MC-та, според мен те трябва да пишат много само пънчове с цел батали и просто като излязат от написаните неща, обаче всичко да имаме в ума и просто да ги вадят на момента. Да, откъдето ти е трениран мозък. А не да са ти да римуват обичайните тъпоти с нещо супер предвидимо. Защото това не го прави по-малко фристайла и смисъл това си е. Да, в никакъв случай. А и това си е. В смисъл това е нещо, което се практикува в качествените батали. То трябва да си предразположен към това нещо, не е само да пишеш много. Може би не първия, втория сезон ли да е било, може и първия да е било. Тук е един много як фристайл на Homeless и Сахата. Да, помня, да. Дето им въртях, значи Дени ми беше изпратил 5 бита, ама те са такива по 20 секунди, аз да си ги размножавам, нали, 5 лупа да кажем, специално ги беше направил. И аз им ги въртях, т.е. в движение те си сменяха флоу спрямо бита, това е в реално време, не сме се подготвили за това. И това е фристайл. И като се озърташ, нали, да пееш за нещата, които виждаш тук, няма как да си го направя на заготовка. Те не случайно си направиха имената от баталите. Да, абсолютно и двамата. Но така де, стига за фристайлите. Значи ти се познаваш с него покрай Кил. Точно така. И оттам нататък как стана спойката, защото очевидно мелите заедно. Всъщност не знам. То стана, че ли ще кажеш? Твоята гледна точка или? То моята гледна точка е, че не знам. Добре, нека мога да ти кажа, че така се получи, че... Поддържали сме си някакъв контакт и явно сме имали общи идеи, общи виждания за нещата и сме си казали... Един ден да пробваме нещо. Да, то стана натурално, не е било нещо пак на сила да го мъдрим и да го мислим. Работата е така, че с Киро, когато взехме да работим, защото нали, с течение на времето решихме, че трябва да направим заедно някакви неща. Той ми вика, братле, като аз тогава не живях в София, още пътувах и той вика, като идваш в София, скочи през студиото, ще си избереш, ако искаш нещо, бич, ще ти пусна някакви неща. Ако ти изкефи, може да направим някакъв трак. Така и стана, нали? Избор да искаш. Да, и взехме да си действаме лека по лека и един ден Чимай ми каза, искаше да му влезна на фьючеринг на един трак. Мисля, че така беше, на Има, дето записахме. Тогава е реално. Да, това ще да кажа, че действително всичко е тръгнало от това, че това беше отдавна, сме искали да направим парче заедно. И така се случи, да. Сближава. Ти разсеват ли? Те се баси... Да, нищо шума на улицата. Да, като ефект. Тук, значи не предния епизод, преди вашия с Гогата, ми по-предния с Ръсти, като бяхме. И след като свършихме снимките, той всъщност Гогата беше с него, ама беше бекстейдж. И почнах да им пускам френски хип-хоп. Funky Family. Аз съм ти говорил и преди. Да, и абсолютно веднага стана дума нали, за тебе и за френското влияние. И колко сериозна сцена е там. И някога, не само сега. Тя е феномен. Реално първите иззъдния на американски артисти с европейски, нали, за фитове говорим, е с тях.
Значи Guru с MC Solar, NTM като направиха на... С нас. Ами то не е само нас, И то е с The Forum. Нас, Foxy Brown и AZ. И AZ. Да, то е реално... Ремикса на Affirmative Action, да. Чук. Да. И IM Това са имат още с 9, да, Full Family там, хора и Method Man и Redman. Ма съвсем в началото на 90-те, това 93-та да кажем. То там интересното е, че наистина е феномен. В смисъл, не като да се опитаме сме американците, а по-скоро нашата школа спрямо американската. Има си съпоставка според мен, е много голяма. Имало е, сега днешните доста приличат голямо. Днешното вече е различно. Да. Дори не съм толкова запознат, защото съм даже спора е дали американците не почнаха да приличат на европейците, защото там... твърде възможно. 2004-та, да кажем, времето на Лил Уейн, като почнаха да внасят английската мода, тесните дънки с скейта, нали, и тази визия, толкова се бяха изчерпали, където Кереслан викаш, че в момента хопа се пази в Европа и в Азия. И има нещо вярно. Но то винаги ще има имитации на каймака, в смисъл навсякъде. Винаги се вкарва, като нещата ударят на камък, винаги се вкарва нещо ново да разчупи, ама... Та мисълта е, че стана дума за тебе и във Франция има много какво да те инспирира, очевидно. Независимо, че не си ги консумирал като нови албуми. Ма те баш си ви закачат, в смисъл, аз затова се закачих пък на вас, защото Петицата е все едно група от моето време. Вече какво става с нея, не знам и доколкото се говори. Има ли я, няма ли я, кой е активен там, само ви двамата пускате в канала. Ако ще минаваме на тази тема, няма проблем да говоря. Да, аз нямам проблем да говоря, защото в крайна сметка трак с Петицата има в албума. Да, ама кога е записан? Той е записан в продължителен период от време. Тоест не е записан нито преди 2 години, нито тази година. Аз го усещам, че не е сега. Започната преди година-две, но примерно някои от куплетите бяха записани втората половина на миналата година. Аранжимента, скречовете си от сега, защото сега завършихме албума. Да. Но пак си е, защото сега, ако канала беше направил скречовете преди 2 години, да, вие може би нямаше да разберете, но аз ще да знам. И аранжимента също. Просто някак да ме излъжи, че се направим сега, просто... личи си, но това е съвсем нормално за всеки един албум, който си се прави продължително време. Иначе Петицата... Не знам, случват се съвсем нормални неща с нея, защото няма какво оригинално да кажа в случая. Просто и Мера има 2 деца. Аз съм се хванал да си върша някакви други неща. В смисъл, всеки си е хванал в момента някакви неща да си подрежда живота, така да се каже. Но след промото се събрахме да полеем албума и промото. И тъй като аз имах, в даден момент имах намерение да не издавам изобщо албума. Защо? Минах през... смисъл, много неща ми се случваха. И в един момент това почна ми се отразява изобщо и на нагласите за албума и за музиката и така нататък. Но да, в смисъл Ивона го каза много правилно. Ако няма PM, ще е същата тъпотия като това да не бях издал албума. В смисъл, защото започето и ще е много зле да си остане недовършено. Определено не сме от хората, при които се случват бързо нещата, но не сме от хората, които ги остават незавършени. И Деца на нощта на Имера много се проточи, но в крайна сметка излезе. И вярвам, че това ще стане и с PM. И смятам, че е по-добре да стане по-късно. А ще остане ли нещо изобщо от първоначалните планове или всичко ще се запише до ново? Според мен ще е редно да се промени.
Защото в крайна сметка в AM сме на по... колко? Там сме средна възраст на 24-25 години. Минаха около 5 години, да. Опитвам се, защото ние го снимахме оттатък, точно въпросното с всички 6-7 души. Преди COVID да беше. Хората да не го... 2018-2019. Да, и ви това си 6 години. Хората да не го очакват скоро. Смятай. но да го очакват, защото не знам, за това време се случиха много неща, които си показаха, че искаме да сме заедно, искаме да го направим и може би наистина е по-добре да втората част като противоположност да бъде не Бе, дали не е по-рано да спреш да не го очакват, пък като излезе да им е... те ще го забравят така иначе. Но те ще се родят нови фенове. Идеята ми, че в AM сме млади, в PM след един такъв дълъг интервал. Мисля, че това ще направи продължението много по-интересно. По принцип да, защото ви се случват много неща, казваш и Мера 2 деца, супер. И аз съм така. Даже нали снимахме за... То не беше се родило и първото даже, като правихме ония клип с децата. Да. Той го чакаше тогава. Да. Смятай. Но така или иначе са ви се случили много неща на всички и реално темите могат да са много други, могат да са доста по-солидни, и звученето... да звучите по-мъжки вече. И звученето... да. Не, че сте звучали женски, но да ти го казвам, ние си бяхме хлопеца, да. Изобщо няма как да са същите обстоятелства. Защото аз помня, че AM, когато натиснахме вече да го пускаме, даже си бяхме поставили един такъв срок и когато Юрката обработваше песните, ние спахме на пода в студиото му. И се събуждахме и... Да, и това... Моля те, Юрка, опри онова и буквално това го направихме за 1, 2, 3 знаеш, вечери. Знаеш, за петлицата, аз не търся интрига нещо или да чакам новина, знам. Покарахме се, няма. Това е логичен въпрос. Напротив, точно обратното, защото аз изключително много ценя екипите. Знам колко е трудно, обаче е много ценно. Това е мехлем. И това е една от причините, значи, когато се видяхме за първи път с вас, беше нямаше голока, имаше Nature Roll още. Да. Имаше Nature Roll, разбираш ли? И като се качихте и разтесахте тази сцена, аз тогава го отразявах за радио на ръба и ходих в хръсталаците и се записвах на телефона аудио усещането на всяка група, за да го запазя и после да го опиша едва ли не. Не, така го оставих. Както го бях записал, така го сложих в радиото. Но беше за всяка една група впечатления и първото и основно не е това, че тресяхте сцената, а че бяхте много, разбираш. Ето това е юмрука, за който говоря, да го събереш и то да е едно солидно нещо. И колко групи останаха в България? И Ума и Дума спряха да издават като група. То първо, че няма и второ, че на мен ми се иска да има. Да, даже може да е егоистично, нали? Та затова питам какво става с петицата. Не е за друго. Иначе, усмичката знам, че по принцип се яваш. Яваш, ама примерно неговия куплет е от въпросния трак, е от новите. Окей, но това ще е един куплет за цяла година, сигурно. Не всеки има тази енергия и този ентусиазъм за солово случване на нещата. Явно той си е за екипа. В смисъл, когато има 5 o'clock събиране, тогава ще има много куплети. Той се знае, не го обвинявам. Да. Като видиш, като види канала човек, виждаш кой колко е издавал. Независимо, че Мера сега днеска му качих много повече, то пък си ги пуска вече в негов канал. Да. Ето ти една причина да излиза такъв въпрос. Той при мен ще има нов канал скоро, обаче той ще е поради друга причина. Кажи я. Което пак е много яко, защото аз това си го бях споделил на хората. Заедно с канала, нашия диджей. За това, което сега сме предприели, той оставя грамофона и фаща китарата. Вярно. Защо оставяш грамофона, брато? Да. Много добри склечи, аз тях да хваля. Не, има предвид за това, което сме подхванали и с него конкретно. Но... За хардкор група, че? Да. Хардкор пънк. Заедно аз, канала, един приятел от компанията, който си е с нас бил
така или Кажи, че е иначе. басист. Той е басист. Да. Cool. А пък барабаниста се намерихме с него в един така фейсбук група за музиканти и той се каза, че живее 2 блока под мене, така че Ще го контролираш. много добре се напаснахме. И да, в смисъл, това нещо ще се случи малко по-отделно от ролбек и цялото това нещо. Просто защото наистина си е отделна стъпка. Ти ще си вокал, предполагам. Да. Тук 2 истории ми влизат в главата. Време ли е да разкажа едната? След казарма, ама загорял. До тогава си записал рап и казарма. Мали. Излизам, вече няма група, всеки в казарма. Обаче ми се излиза на сцена. И една група шуменска, много известна, Глоба се казва. Те са панкари по принцип. Но правиха кавари, по-хардкор залитания, Green Day. И втори вокал. Веднага. Докосвал съм се до работата с бенд и е страшно. Ние преди това бяхме правили, между другото, още като преди казармите с металите. Тогава се роди този рап метал хардкор стил. Всъщност като излезе Кварталите баща, аз веднага закачих китарата на Иван, откъде е гепил на Байлкезър. Да. Просто на момента, само като я чух, беше ясно, че е тя. И да, и закачих там. Не прокарах дълго, но поне се докоснах и до това. Но страшна работа е. Такъв тип музика се прави много по-трудно. Има ли име вече групата? Ами, Биас е за момента. Не знаем дали това ще остане като име. Но да, такова циментирано име все още няма. За момента е Биас. В момента върват нещата към това да си остане. Но за сметка на това, че нямаме циментирано име, вече имаме 9 парчета, които ги слагаме в албум. И в момента репетираме и се очаква около лятото. Нали, да не говоря някакви предварителни неща, но с темпото, с което сме хванали, по принцип това е нещо, което говорим помежду си. И записите на тези парчета за момента се очаква около лятото да ги направим. Съвсем друго е това с бенд, трябват и помещения за репетиции, организацията става по-сложна. Да, ами имаме си репетиционна, да имаме с друга група. Яко. Като цяло нещата там се случиха много натурално и много лесно. Ти значи пак се оставаш в глутница, смисъл, не е... Да. И ми е супер яко, че Калина е в тази група. Канала. Защото нали, с него сме си в Five O'Clock и сега... Да, и той може да си допринася пак, хубавия славата скречва и го чува. Да, имаме доста идеи за по-разчупани неща. Китара. Да, той има опит, била в групи през годините. Яко. А ти спомена в началото, че все пак сте направили опит да има някаква група в Гоце Делчев още. Да. Ние имахме даже. Как се казва? Черен свят, така се казваше групата. Това е яко има. С едни местни момчета, мои хора беха. В смисъл и още са мои хора, но пътищата просто не се разделих. Имаме парчета. Имаме в YouTube качени няколко трака. Ама те са доста стари. Ясно, сигурно пише годината, така или иначе. Да. Но интересно, мога да ги изнамерям да ги сложим в описанието, който иска да ги чуеш. Да. Те са достъпни. Не знам, даже не си спомням колко парчета има качени. И не са, да кажем, нещо особено под гледна точка на обработка и на звучене, но имат чар нещата. Пробвахме да направим нещо. Сега, че не се получи, това е друг въпрос вече. Въпросът е, че сме натрупали някакъв опит и натрупали сме опит. Ако виж статистически, нали, то по-често не се получава, на малко хора се получава, сега зависи какво разбираме под получава, нали, някакъв гръмнал успех или просто да звучат добре. Не, то не ставаше въпрос за толкова за звученето, по-скоро за ентусиазма. Не всеки имаше този ентусиазъм, който трябва да има. Разбирам прекрасно, защото в по-малки градове ти реално, като искаш да направиш нещо, правиш с наличното, Така е. А не с най-доброто.
И много често те се закачат, нали, от ентусиазма ти най-вече на този основния, който най-много гори. Правил съм го неведнъж. И последствие виждаш, че то не е неговото. То отпада, не може, няма хъса. Може да си почва прав, да не му се репетира, не знам доколко сте репетирали, аз ги спуквах от репетиции, разбираш. Ето ние не сме стигали до такива моменти, но да правим участие или да имаме изяви като група. Изобщо песен, като направиш преди да я запишеш, всеки ден се репетира на... Да, ти за запис. Не знам. Не помня точно дали сме по-скоро не. Различно е времето. Различно е времето, ентусиазма. Значи, този фит много бързо отменя фокуса. И хора, които, нали, не го искат толкова силно, е много лесно да се увлекат по съвсем други неща, по клипчета с котенца. Така е. Но идеята беше, че ние направихме между другото студио, даже доста труд вложихме. Студиото беше прилично, техниката беше прилична. Така в началото тръгнахме доста добре, но нали ти казвам, просто явно не всеки е бил толкова запален. За мен е обратен. Защото виж, правите студио и после някой да го ползва. Така стана. Да, точно. И стига до студио, защото има необходимост от него вече, но грешка на растежа. Да. Какво си слушал тогава? Какво съм слушал? Да, когато се запали така. Помниш първото нещо, което ти казваш, аз само като чух и се влюбих, ама да. Да ти кажа първо, тази тръпка, която усетих като влюбване, беше от песен на 50 Cent, между другото. Първия американски рап, който така чух и стръпнах, беше 50 Cent in the Club. То при нас идваха те най-комерциалните песни, защото, както ти казах, нямаше такава обмяна на информация, всеки да ти идва с диск, чуй това, с касетка, чуй това. Като съм бил малък, втори и трети клас, бяха вървежни тия нашите групи Мишо Шамара, тия Sniper Records. Тогава, който е имал касетка, сме слушали. Аз съм нямал, между другото, касетки тогава. Бил съм много малък, да я знам. Но вече като поотраснахме, ако говорим за американски рап, 50, DMX, Snoop Dogg, най-комерциалното стигаше до нас. Lil Jon също много се слушаше там в моята махала. Аз си, може би заради това до ден днешен слушам Dirty South музика. Аз се кефа много на това звучене. И това беше във времената, в които още нямаше интернет, нали, нямаше то достъп до всичко. Това ме запали. 50 и по-късно през годините си спомням, имах едно локменче и някъде, може би, у леля ми бях намерил една касетка на D12. Изобщо не знам тази касетка какво е правила там. Леля ми не слуша хип-хоп. И сякаш, не знам, сякаш съдбата ме откара до тази касетка. От някъде ми изпадна, взех много да слушам D12 на локменчето и вече след години, като дойде времето на интернета, там вече си намираш, търсиш, слушаш. А после стана ли меломан? Почна ли да ровиш назад в времето? Да. Определено. После почнах да слушам Wu-Tang, Onyx, такива групи. Не мога да кажа, че съм много запознат с история, с години, с албуми. Аз не обичам да влизам много в такива подробности. Албумите са достатъчни. Историята не обичам. Не съм от хората, които влизат по принцип в подробности, да гледам, нали, този албум, коя година е излезнал, кои хора участват. Аз съм от хората, които свалят яко музика и примерно ще свалят 10 000 песни, от тях ще слушам 100, разбираш ли? Аз много подбирам. И не ги трябва така, като запълнеш ги слушам. Като си правя нещо, си слушам някакво рапче. Обаче си имам някакви песни, дето си ми са нали, в моя си плейлист, в главата ми, дето си ги знам и много им се кефа. Много ги подбирам, между другото. Много рядко има албуми, които да ме кефат цялите. Много рядко. На Onyx албумите мога да кажа, че са от малкото, които мога да ги слушам целите. Голям фен съм на Onyx, доста съм ги въртял. Аз спомням, като излязаха за дебютния албум като нов албум. Ние ги консумирахме тогава, Wu-Tang пък е после даже. И Snoop, и дори на Дресоловия след NWA. И винаги аз и на тях съм им казал, ми е било много странно как хора след толкова време
го оценят това нещо и закачат за него, което е, нали, лъч надежда. Защото то не е, защото се връща модата, а защото самия албум е зареден и тези хора са на тая чистота. Да. В смисъл, те оценяват качеството на музиката без да го разберат. Съществото ти го иска, защото го има там заредено като вибрация. Заряда, да. Това е най-важно. Не, защото е напан сега, виж, това е модерно, ние ще трябва да го възродим, да го направим. То се усеща, особено като почнеш да правиш такъв тип музика и да я търсиш, но да. И да, това за мен е най-важното, заряда, дето го има. Без значение дали разбираш текста, дали биите такъв, има ли заряд, има ли енергия. И в днешно време просто, нали, времето показва, че сме били на прав път, защото всички тия групи устояха на времето и в момента всички знаят за тях. Говорим и за нас, и за Gangstar, и за пък Public Enemy, Run DMC, няма смисъл да става дума. Но абсолютно. всички стилове се раждаха тогава. И Bone Thugs, какво общо имат Bone Thugs или Warren G, и G-Funk, какво общо има Sonics. Обаче те излизаха паралелно и всички движеха цялата сцена нагоре. Стиловете се биеха, а не чаповете. Да. Стиловете, точно. Да. Много разнообразие, много контраст е имало тогава. И ти като ги слушаш паралелно, как няма да се обогатиш, как да не се влюбиш това, като то ти показва цялата палитра, колко е богата и като добавиш фитовете с R&B-то, с регето. Точно така, да. И веднага се появяват и тип групи като Biohazard и Clawfinger и така нататък, тия с китарите вече и Cypress Hill почнаха да правят с китари, да, като говорим за стилове, нали, трябва да кажем и Cypress Hill и House of Pain и... Аз съм точно те хора, дето слушат всичко, дето слушат от Dirty South, там до Чикаго, дето са Midwest, East Coast, West Coast, даже знам и North Side изпълнители, дето слушам. Вече има... Слушам всичко, стига да е качествено и да звучи готино. Качествено е много субективно изказване. Да, субективно, да. Някакви неща за мен са супер некачествени, ама те си викат, че са топ и обратно, нали? По-скоро от старите неща, дето са от златната ера. Какво знаеш? И аз знам Northside изпълнители. Кажи де? 082. Да. Иван Сан. Да. И... Да, че даже с единия... Русе Секшън. Че даже с единия симпатяга имаме песен в албума. С Фога ли изреш? Да. Аз пък имам много скитове в неговия албум. Не знам. Така беше. Да. И често ме досва, между другото. То реално, той албум, който сте направили с него, нали, в който ти гостува. Да, при Толю. Да, той концептуално е много близък до FM, където пък аз съм в радиопредаване. С Сънкъл Били и с Лени. Да. Поздрави. Да. Тя си мой човек. Да. Толю, NWA. Знаеш ли? Много така ли? Прочетох днес в описанието на това и се чули. Стане дума, като излезе целият епизод. Окей, добре. Между другото, много уважение и за Толю и с него имаме някакви неща в Expression, дето ще излизат за напред. И също не мога да пропусна и да спомена и Манагла Сленг, много любов и за тях. И те са мои хора. Там също имам някакви записи, дето може би ще излизат под някаква форма в техните албуми. Така че ще има материал. Не знам колко мога да се говори за това, знам от... Не, аз не говоря, просто нали, казвам, че съм имал връзка с тези хора и много уважение за тях, държа да го спомена. Наистина имам уважение към тези хора. Защото знам от бобката, че правят нещо, но... Да, това те могат да си говорят за това нещо, да. Точно така. Добре, давай гитавите да ги запукваме тогава. Нали в ефир? Да ти връча... В ефира ми как? Да ти връча... Той другия е тук някъде. Плуда на моите... Да съберат двете братчета, нали? Да. Плуда на моите... колко? 3 години труд. Това ли? И двата диска. Действително. Защото аз правих албумите паралелно в крайна сметка. Просто не знаех, че ще се отвори такъв интервал. Той се отвори поради всякакви причини. Една от които, да, между другото, написане вътре, не знаеш. Да, спускам.
Това в Искам момента... дали има някакъв принт и ми стори, че няма, ама си има. Има. То по-добре ти си го прочете, аз съм стар вече. С благодарност и безкрайно уважение към единствената платформа, която последователно отразява българския хип-хоп през годините. Big Up, Илю. Това, което си говорихме преди малко, точно за... В България няма как да има такова нещо. Има. И 9 сезона, че и отпреди тези 9 сезона под 9 сезона само Юмрук. Само Юмрук, да, точно. Поради За това... което е супер, защото... Супер е за хората, които го приемат за даденост обаче. Сайта е на 19 години. До година ще стане на 20 години. Те знам, аз още откакто съм си по-сериозен запален, което това ще рече 7-8 клас. Но да. Знам и съм влизал в сайта и съм слушал интервютата, и Сурово, и Радио на ръба. Колко винаги много съм направил, като проявявал интерес. Колко много хора съм заблудил, че има смисъл в това. Има. Един ден ще сложа въжето с лекота. Да, и аз исках да си сложа въжето малко преди да пусна албум. В крайна сметка, след промото съм доволен. Доволен най-вече от това, че имаше твърде... В смисъл основно бяха млади лица, в смисъл бяха хора на по 18 години буквално. Защото някой от тях... С някой от тях от тук там се знаем и просто знам на колко са тези пичове. Имаше много голям шанс да успеем да дойдем, обаче в крайна сметка не успяхме. Здраве да е. Да. Ама, здраве, да. Знаеш, но... хардкор. Да, ще дойдете на хардкор. Сигурно. Даже много... Другия път с канала тук. Да го разпитам аз, що така зарязах с кречове. Не ги е зарязал, Ще да остави го да дойде. Да, той ще си каже, окей. Да, направо ще доведа и басиста, и люлинския барабанист. Люлинския барабанист, много е важно да уточним откъде. Добре. Ще му дойде времето. Говори. Говори за това. Подай нещо. Да ти подам нещо. Първо идеята да ги пускате така с неговия албум паралелно през... то не е през ден, ама е през трак от канала, нали така? Ми пускаме през... Пак той, нали? През 2 дена по един трак се пуска, като сменяме, нали? Един път негов, един път мой, през 2 дена. Това е схемата. Той е голям продюсър стана последно. Да, Иван го зарази нещо. Каза тук ще така се получиха нещата, защото имаше си някакъв процес на работа, дето... Действително в един момент просто ни се застъпиха албумите това са просто добри идеи, това беше добрата идея да споделяме на хората какво се случва. И беше супер, защото в крайна сметка ние с него така иначе имаме и 2 парчета. Едно от които е и в 2 албума. Така че доста добре се подредиха нещата. Иначе какво, тръгвайки от цялостно визията, фотографиите и графичната обработка са на Радослав Кръстев. Шрифта е правен от Мейс. Много талантлив български райтер. Първата част е изцяло с битове на вулгарния, докато при втората малко исках да избягам от това, нали, щом ще има продължение на албум, нека да е огледално, нека да са пак 12 парчета, нека пак да е продуцирано от вулгарния, ама пък вместо да е фънки, нека да е хардкор. Не, по-скоро си една линия, която съм я продължил и тя просто си диша по някакъв собствен начин. Тоест тук има битове отново, основно на вулгарния, но има iTrack, има един фит с НСТ, което е... те са една метал банда, които обаче са така доста мистериозни и аз също не мога да им фана филма и не мога да кажа много за тях. Ти говори за мистериозност, погледни си всичките снимки, лицето ти е скрито, като изключим тая, която пък е надписите са отгоре. Погледни. Да. Натрушен си навсякъде. Това трябва да го питаме Радо, не знам. Той така е. Не обръщам внимание. Не.
Но... Тук няма, тук е блясък, тук е стъкло. Да, за стъклото аз му го предложих, защото го беше направил на една друга снимка и казах, да, е пак така. Няма глава. По-добре. Окей. Зависи за кой. Кажи за твоя албум. Те е дебютка, нали? Да, точно така. Аз диск още не съм направил, не съм извадил дискове. В скоро време, живи и здрави, ще има и дискове. Какво по-точно да ти кажа за албума? Аз мисля, че са готови и твоите. Не, няма още. Покажем. Ама нищо да е. Какво по-точно? Ако искаш за фитовете ми говори, айде. За фитовете, с Фога също и също взима участие в моя албум Фога, Жопето, Римака и Вулгарния. Даже с Вулгарния има най-много фитове. Мисля, че 4 песни бяха. Разписва се. Да. Аз много държах. Смичка имаш да го гониш, назад да бяга. Много държах Вулгарния да влиза в траковете. 3 ли бяха или 4, сега ще те излъжа. Малко съм... Не мога да си спомня, както и да е. С Римака много яко се получи песента, между другото. Много ми хареса как стана. Много енергия имаше самата вечер. Римака е машинка. Римака е машинка, да. И ми е все едно Чале Туна от Jurassic 5. Да, с него като действа на нещо винаги има много енергия и много чар. Нещата се получават. Не, като цяло всичките фьючеринги ми харесват. И аз като цяло, както ти казах, имам сериозна цетка на ухото. Не мога да слушам всеки, не мога да запиша с всеки. С тези хора, дето съм записал, са хора, които наистина им са кефе на това, което правят и просто не бих записал с случайен човек. Ото се твой албум бе, как? Да, точно така, да. Не знам, сега може да има хора да правят компромиси, просто за да има разнообразие, да е цветно, нали, но като цяло друго за албума... за фотосесията? Идеята просто така реших, да не е една снимка... Ги мятам така, ама да няма проблем, по-добре даже. За фотосесията реших, че не искам да е една снимка на всичките тракове, реших да е нещо по-разчупено, малко по-различно. Всеки трак с обложка? Да. Което ме много ме улеснява, защото понякога като правя снопове и всичките са с някакви визуализатори, и те са някакви интернетски картинки, аз няма какво да използвам за корица. Така. Който ми е идеално. Цак, хайде. Да, и по-разпознавана става песента, защото като видиш... Да, но пък не може да ползваме за всеки сноп, да стане целият сайт само ти. Да, е така, разбира се. И единия път в сторито, другия път на корицата и така. Да, благодаря за което. Супер, че... то може би хората не си дават сметка, но аз и подсъзнателно ги цъкам понякога. Умишлено. Преди имаше, защо това е първо, а моето е трето, брат. Чакай, на кой трябва да даваш обяснение в крайна сметка, да. Вместо да е благодарен, че песента му е вътре, почва да търси косури. Ужас. Да. Битовете. Битовете са повечето на Вулгарния. В някои са с Вулгарния и Айтрак двамата. И на Айтрак има 2 бита. Това е цялата продукция от тях двамата. Няма други битмейкъри. И после някой да каже, че... Той даже ме базика много Киро, че си избирам такива битове, дето няма снер, има римче. Това си ми е като даже в много от песните се усеща това. По-мрачни битове има, по-такива, дето не са много парти звучене, по-такива са вкарващите в някакъв филм. Да знам. Мрачни битове, да, точно. Такива си избрах. Такъв човек ли си до някаква степен, може би, не знам, да кажем, от околната среда. Съм натрупал някакви такива негативни емоции. Да, през годините би имал доста време така, в което съм се чувствал, изпитвал съм и болка и някакви други такива подобни емоции. Като цяло съм емоционален човек, въпреки че не ми личи нали, така на външен вид. И как да ти кажа, то като си творческа личност и като попиваш всичко това, което се случва около тебе, като гледаш сега, нали, не искам да звуча някакво черногледо и такова, но това е реалността, като видиш хората, децата как пушат трева, как шмъркат амфети, просеците по улицата, като видиш как работи системата и всичко и като почнеш да растеш,
и да се сблъскваш с такива компании, работи, глупости и ти в един момент това нещо го попиваш. И ти ако искаш да си истински, наистина да си изразиш емоциите, ти трябва това нещо да го напишеш в листа и да го запишеш, разбираш? А като го излезеш пред микрофона, улеква ли ти после? Разбира се, да, това си е като отдушник, да, много ясно. Това ме е държало в много моменти, даже аз си го пея в песни, че това ме е държало в много моменти да съм адекватен, дори ме опазило от много неща това нещо. Дали си дава сметка, че ти го имаш като опция, а много хора го нямат? В смисъл нямат уменията, ама аз го осмислям това нещо. Аз го осмислям това нещо. Пише да излезе от него. Мене също ме е било страх. Също ме е било страх. Като го чуя от тебе, от някои неща. И го хайпваш, даваш му надежда. Абсолютно, да. Въпросът е да го чуе. Защото в това меле нещата не стигат много често до който трябва, защото алгоритъма решава. Не решават емоциите, разбираш? Така. Какво е времето? Който има желание и иска да го намери, ще го намери по рано или късно, според мен. Клише е това. И така си мисля, не знам аз как съм ги намирал, аз как ги намирам тези неща. Да го вярваш, ама колко много не си намерил, които вероятно ще свършат повече. Така, но доста и съм намерил в крайна сметка. Не можем да казваме спрете да търсите, защото то в търсенето е смисъл, според мен. Хаштаг според мен. И сега какво? Киро мейнстрим битмейкър на годината, пък Иван underground битмейкър на годината. Наградени ли са или? Не знам, нали имаше преди такива награди с дефиниция нагоре-надолу. Просто Киро е очевидно по-активен, записвал и вокали, така че... Не е по-активен, защото тъй като количество това, което предоставят с звънката е доста съизмеримо. Иначе е ясно, че да. Да, просто примерно FM сайда, първата част си изцяло с Киро, тъй като просто по това време бяхме двамата човека, които най-много, в смисъл ние всеки ден бяхме в студиото, буквално. Всяка вечер след работа бяхме в студиото и аз имах много специфични идеи, затова и изобщо албума е толкова по-конкретен като звучене и просто сме експериментирали. За много битове съм имал идеите, но не съм имал примерно познанията и скила, който притежава вулгарния, за да ги пресъздам. Но да, в смисъл, текло е доста така творческа колаборация. И освен това, първата част е доста малко по-фънки, така да кажем. Много е странно. Първата е много по-фънки и тя е вдъхновена като примерно Redman, нали, защото точно това ми се мярка. В смисъл, точно Redman един от албумите на NTM, който също е супер фънк, пък е с много нали, социално звучене. Исках по този начин някакси да ги балансирам нещата. Там. Говорихме за френските групи, забравям Алиан Сетник, които бяха изключително значими за популяризирането на... Те са ултрафънк, право. Да, изобщо на френската сцена, мега човек, това е така красота. Е хит комерциален и само като го чуеш, като видиш клипа, медена работа, значи може да става стилно без да е пошло. Може, ама... Doc Masters, аз много слушам в момента, то е електро такова. Това вече не е нещо, което се слуша. С тръбичката на... Окей, да, разбрах, това е яко. Страшно, тия уестсайдските неща, да. Мега, разбираш. Това е много яко. Много ми се искаше да го направим, между другото, за някоя парче, но... Не знам, размисля. Идеята сред останалите. Няма певец, това винаги ми е липсвало при вас, няма някой певец. Ама това си е мой проблем. Това липсва в БГ рапа като цяло, че няма такива R&B мотиви работи. Има вече има повече. Аз не чувам някъде. Не ги ползват много, нали? Едно време беше лесно, казваш Бобо. Бобо, да. Да, но сега има повече. Симо и Трон Боби, примерно, са страшни. Да. Те са яки, ама и те са много... Бутикови, нали? Те са си много конкретни, което е супер естествено. Това е един страхотен R&B албум на две мацки от Варна. Да, знам. Вие бяхте говорили... Да, вие сте говорили за него. Но те оттам нататък повече не направиха кой знае колко много. Опитвам се да намеря какво албум. Нищо да да решим сега. Да, майната музика.
Какво не казваме за твоята тъба, за да се обърнем пак към него малко? Има ли нещо, което е хубаво да кажеш? Откъде ще го вземат? Ще го сложим отдолу като линк. Ами, за взимането... Направи се много достатъчно. Направих сайт и хората можеха да си заявят своето копие. Предварително? Да, и след това затворих този сайт. И всеки си го взе. Хората си ги получиха. Всеки един е написан. Извадихме тираж за промото. От промото доста хора си взеха дискове. Има остатъчен тираж, което така или иначе възнамерявах да го публикувам тези дни. От дисковете, които бяха предвидени за промото. Така че който иска да си вземе, може да пише просто до... Аз ще го сложа в описанието, каквото е. До Инстаграма или от страницата на Five O'Clock. Ама на Five O'Clock твоите гледам, че е заключи. Махнах ги, да. Но тотално ги изтрил. Тотално ги махнах. Тотално съм ги изтрил, тъй като... Перете са чмата и тебе като мене. Знаеш как всеки ден съм, така съм му казал всеки път, той вика, няма да го направя. Така съм на бутона съм да си изтрия всичко социално, разбираш. Да, аз така иначе се чувствам просто супер натоварен. Рекламата за промото, рекламата за всяка една песен, която излизаше, слава богу, други ден излиза моята последна от албума. И просто няма да се налага. И няма да се налага просто да ги играя известно време, поне тези игрички с интернет инфлуенсърството, така да се каже. В смисъл не... Приятно. Да, в смисъл не е приятно, не ме кефи. И честно ти кажа, какво? За промото дори бях вкарал някакви кинти да се рекламира из Фейсбук. И накрая като видях резултата, и в крайна сметка цели 4 човека са цъкнали на линка отгоре. Всички останали, които цъкат, са хората, които се интересуват и знаят. Тогава за какво си го времето глупости? Не знам. Това е бутиков стил, това е за конкретни хора, няма никакъв смисъл от той ще си остане такъв и просто напоследък се научих не само да го оценя, но и даже и да се радвам, че е така. Аз често съм говорил за това, не знам на вас дали съм ви казвал, ние на времето правихме концерти, сами си ги организирахме и ги правихме в читалища и сцени на ДНА, на младежки домове, на такива места. Сами си лепяхме плакатите, така се прави, да. И знаехме, че това, което се случва в залата, конкретния ден, е това, което заслужаваме да се случи. Всичко сме направили ние, не разчитаме на клуба, наемаме звук, плащаме го, наемаме хора, които да стоят на хода, плащаме им, тия дето взимат билети. Знам, да, то и при нас така. Ако се спука в залата, това е, защото сме си свършили работа и ги забавляваме на сцената. Забавляваме в кавички, нали, вършим си, даваме им това, от което имат нужда. Споделяте го. Ако успеем да направим комбинацията на групи, които хората искат да гледат, супер. Ако не успеем, това е. Но клубовете да плащаш найеми на клубове само защото ти спестяват да се търсиш зала. Да плащаш луди пари, защото звука е къвто те ти предлагат и ти нямаш думата. Мен някакси не ми е, не, че не е възможно това, което ти казвам да стане сега, но вече хората са научени, в смисъл групите са научени, публиката ще дойде където иска да ви види. Но в зала имаш много по-различен подход. Може да вкараш съвсем друго шоу. Нямаме опит с това. Особено сега с група пък съвсем друго е в зала, разбираш, в зала. Но не знам, може да се завърти колелото, пак да дойде, може времето да е такова, но и София е много по-различна сцена. Не знам, аз до някъде просто смятам, че тук в нашето хип-хоп общество, особено визирайки артистите, просто много ни се замотава главата с някакви... Псевдослава. Да, псевдослава и някакви очаквания и някакви такива неща.
То трябва да имаш очаквания, според мен. Трябва човек, това е много голям капан. Защото често казано, говорейки си за... Единствено може да се разочароваш. Говорейки си за хардкор, пънк и изобщо, нали, някаква такава музика, Тя е бутикова. Тя е бутикова, обаче там на много хора съм го казал, там я има тази подкрепа и това обединение, което ние тук в хип-хопа само си го говорим на приказки. Ще го видиш сега по-близо дали е така? Да, ще го видя по-близо, но на база това, което съм видял и на база опит и разговори и наблюдения. На мен ми струват първо, че са по-малко групи, те се умесват. Защото гледах честно да ти кажа. Бяха направили скоро един подкаст, следих го, даже щях да гостувам. Нещо по Чехли беше. Сеч по Чехли, окей. Да, той спря, нали? Не знам дали е спрял. Но там общо взето всеки говореше, че е бил по няколко групи и се комбинират и така нататък. Да, другото, което от едно време върви, нали, клишето, че в рок средите се подкрепят, а ние се караме. То не се караме, защото сме рапъри, защото сме хора и като има много бокуци, става така. Но те просто се умяват да не дигат шум, когато стават конфликти. Аз ти казвам, че съм бил в тия среди. Нашия град не е много малък, но не е много голям и ти можеш да си... Значи всички субкултури бяха на куп и ти имаш наблюдение. Те много често се взимаха жените един на друг и после имаше скандали, естествено, но не си дигаше такъв шум. До ден днешен е така в рок средите. Но битува клишето, че при нас са панаирите. Знаеш що? Защото бифа ни е като инструмент. Докато там те го нямат като инструмент и не се дига толкова шум. Ако медиите не дигнат шум покрай някакъв скандал в рок средите, никой няма да разбере извън тях за това. Да, разбирам. Аз просто това го имам предвид от гледна точка на това, като гледам какво се случва като организации и като присъственост. Да, но числата им не са виждам как една банда свири и след това си остават инструментите и ги фащат другата банда и те седат през целия сет. И така е, и така е до края. Това, което е така, но често пъти аз пък съм виждал как един и то барабаниста, да кажем, иска да се с неговите барабани и почват едни размествания. Знаеш ли колко е лигаво? Да. И лигаво е, тъпо е, да. Това, което говорихме по-рано, защото вярват за псевдослава, аз съм най-големия и си искам моите. Да. И организатора се вижда в чудо. Но техни са проблеми, но е хубаво това, че се хващаш в бенд и то в друга посока. Ще е много, според мен, обогатяващо за тебе лично. Като цяло, аз не искам от рапър да почне да ме наричат панкар или да си създавам някакъв имидж. Общо взето аз го правя това, защото наистина ме влече, защото го обичам. Наричат спонк просто конкретизиране. Да, в смисъл, аз не се кефа на всичко, което правим до момента. Как се насочи на там? В смисъл, писнати от рапърите и... Не, глупост. Напротив, даже около завършвайки първи албум, нали, терапия и започвайки този, защото аз буквално така ги застъпих. В един момент 8, защото 8 е много голям меломан. И почнах и аз около него. Казвам, ти знаеш, че и аз знам меди коя си група, я ги слушай и тея. И в един момент малко я си паднах в този меломански филм. И в известно време бях задълбал доста към биг битове, нали, най-известно, нали, да дам пример за хората, нали, това, което правят Prodigy и Chemical Brothers, но има естествено хиляди други групи, трип-хоп и всякакви такива неща. Но в един момент пънка почва да ми навлиза в полезрението. И като почнах се запознавам с него, просто в тази музика открих твърде много допирни точки спрямо моето виждане за което ми е изградено с и спрямо хип-хопа, така да се каже. То има много общо. Да. Идеологично. И даже и там просто видях. Не искам да изпадам в подробност за това, защото вече стана много завъртяно. Но пък там видях и нещата, които не ми харесват в хип-хопа. В смисъл нещата, с които не съм примерно съгласен в хип-хопа, пък ги видях малко като разбиране там. И
И оттам нататък другото беше и просто като енергия на музиката. В смисъл, той в хип-хопа ме кефи бързото и агресивното. Следващото стъпало е пънка. Много ми се иска да питам кои си тия неща, ама ще не... Да, съвсем пък и това е дълга тема, да. Дълга тема е, дълга тема е не, защото имам проблем да го казвам, но... Ще се видим, ще го направим. Може аз да дойда, ще е по-интересно в репетиционната, примерно. О, да, заповядай. Първо, че ще е по-широко, второ, че ще е по-различно и да, ще е Да, това ще е готино, да. Но нека ти ще кажеш кога. Добре, дай пак към твоя албум да се върнем. Как се чувстваш изобщо като човек, който вече има албум? Защото хората, които правят музика, докато нямат албум, нямат много сега. Каквито и сингли и хитове да имат, а албума е това, което пише в дискография. Да, така. Албума, то не е да кажем, отскоро. Гласи са така от няколко годинки си го работиме. То като в началото не беше идеята да е албум, просто взехме да записваме някакви тракове с Киро. И в един момент решихме да го направим под формата на албум, нали, да продължиме. Колко време го записва? Кога беше първата копия? Така с години, може би преди 3 години. Има тракове от преди 3 години вътре. Май. Толкова, да. Доста време. 4, да не казвам и 4, ама айде, сега не съм сигурен дали има 4, около 3 години. Добре, последния, най-пресния, който си записал и е вътре, кога го направи? Не помня, вратле, ако трябва да съм честен. Смятай, значи и той не е много скоро. Не, сега може да е преди година, може и да е преди няколко месеца. Може и преди няколко месеца, не съм сигурен, честно да ти кажа. Не си спомням много такива неща, ама доста време го гласим албума. И така доста, аз да ти кажа, съм доволен, че така се случиха нещата, защото имах време да осмисля някои неща, да променя. Не съм пипал много като цяло, но защото като го нахвърлиш на един път става малко, после го слушаш, си казваш това можеше да променя, това можеше да променя, разбираш. Така, смисъл, да, обаче като го правиш на етапи, някак си имаш време да си поемаш въздух, да помислиш следващия ти как да звучи, какво искаш. Да се откажеш. Не, изобщо съм нямал такива намерения да се отказвам и не съм си колебал. Опция, но при мен го нямаше това. Бях си надъхан. Действахме си, съм доволен като цяло съм доволен от това, което извадихме. Успях да изразя, да изкарам всичко, което държах в себе си по, нали, да кажем, за мен лично по възможно най-добрия начин. Доволен съм и от работата, която свършиха, и от инструменталите на Киро и на iTrack, от работата, дето Юрката свърши. Той ли обработва всичко? Да, Юрката обработваше всичко, да, с Киро двамата в студиото долу. За обложките, каза ли кой ги си? Мирослава Желева се казва момичето. Аз даже тя преди с тебе беше работила някакви проекти. Аз от някъде имах в Инстаграм, може би от него, защото съм гледал негови неща, които тя снимала. От доста време имам. И просто се свързах с нея, попитах, нали, дали е удобно да свършим тази работа, дали е възможно всъщност. И тя беше навита и така. Супер. С нея ги снимахме. Тя се беше подготвила с идеи, което е много добре, защото аз си нямам понятие от тези неща и отделно си имах още сумати неща на главата в това време. Викам сега, пък и не съм и от София са, нали? Не знам чак толкова готини места, дето може да се снима. Тя просто си дойде подготвена и вика, тук така ще направим, там застани така, обърни се тук и така се случиха нещата. Модела само изпълняваш. Да, и аз вкарах, нали, няколко идейки и се получиха нещата. Станаха както трябва. Но яки джинси. Може взето само с тебе ги гледам и съм хубави и по двата начина в годините. Мога да направя реклама. И съм много удобно. Мога да направя реклама, защото аз последно време дрехите ме снадява фотографът, който е направил дизайна на албума, Радо. Така ли? Да, той движи един магазин за дрехи, втора ръка, но подбрани предимно винтидж, стритуер и по-колекционерски неща, особено намира последно време. Youth Society се казва. Така че който има интерес. Прати ми линк, ще го сложа, но аз нямам. Да. Аз съм по-голям от YouTube.
Не ме интересува. Да, даже реално... Знаеш, че има теория, сега не съм я проверял, но е логична, че новите дрехи имат, чисто новите, имат един силиконов слой покритие отгоре. Новите дрехи за мен са отвратителни. Слушай, не нови като нови, които сега излизат от магазина. Не от магазина, от фабриката. Просто има един силиконов слой и съм го тествал, защото аз рисувам с Airbrush и съм рисувал много дрехи. О, яко и аз и имам новата тениска, като я пръснеш, и то се оттегля все едно има масло. Ага. И затова винаги, когато рисувам нови тениски, ако няма опция да се изпере, се минава с ютия и го маха този слой. Или през някакъв път изглаждаш го с ютия и този слой се маха. Та мисълта е, че в този тип магазини излизат много нови дрехи, в смисъл на едно пране, на две пранета. Тоест, ако ти си я купиш нова, ти така или иначе я изпереш един-два пъти преди да я носиш. И е също дали ще вземеш там и пак си я изпереш, но дето кажеш, това е винтидж, ти ще имаш едно. Ако ти масовия магазин, ще има много. И той супер много се интересува от това, нали, година на производство, марка, шевове, в смисъл той е... Сега вече се е неговата, но това, че се води втора ръка, нищо не означава. Съвсем много вижда се, даже, даже отиваме на тази приказка, как едно време се е правило, за да издържи дълго време. Да. А сега се прави, за да се сменя постоянно, да има... Връщаме се там, когато аз почнах да слушам, първите втори употреби влизат и ние викахме на свичерите буза с качулка. Да. Не знаем как се казва. Скачулка, Откъде може да се намериш такова нещо? Откъде може да се намериш широки гащи? Ръчките, никакъв шанс. Само единствено това беше. И аз живея срещу хирургическия блок в Шумен и си бях намерил едни зелени панталони, широки много. Имам разни. Има широки, пак е така навити и долу. И излизаме там на нашия спот на разперения в Шумен и почва да идват при мен и казват, брат, ти си ги гепе отсреща от хирурзите, защото те са такива зелени дрехи. Моля ми гепеше на мен. Викам, човек, как ще гепе под хирурзите? Това е едно единствено е там. Втората ръка, ровиш и каквото намериш, така че има страхотни находки и въобще не е срамно. Има брутални. Време, но да, пак отиваме на оная псевдослава. То взеха и старите марки, някои още си правят такива дрехи. И нови също може да си намериш на стари марки. Бях дал на Фога 4-5 такива големи. Това ми прави впечатление. Да, преди 5-10 години нямаше по сайтовете такива, сега ми прави впечатление, че доста сайтове пак връщат такива стари марки да продават. Кани има, Нееко има, пак широки, нали, дънки, ми прави впечатление. Добре, ще гледам мацките, които са широки дънки. Извинявам се. Супер. Гъщеризоните също, много яко стоят. Ходят. Но така да е. Добре, има ли нещо, което не съм ви питал, е хубаво да използваме момента, че сте тук да го кажем, с оговорката, че пак ще се мине. Ти ще кажеш. Аз съм сложил въжето. Как бе? Няма въжета, стига. Не, напротив, не трябва. Гледам Доктор Хаус и страдам и аз. Не трябва да си слагаш въжето. Тегаво е... Не искаш да си го слагам, вече не трябва. Предполагам, че че стои много работа, нали, за цялото това нещо, но за единиците, да си говорим, значи много, както и едно парче на някой от нас или някой друг изпълнител за определен човек, значи много. Аз в крайна сметка това съм се замислил, нали, какво? И да има парти с 5 човека вътре, да, може би е сдухващо, че не е пълен кубъл, но в крайна сметка... Защо трябва да обесценяваш, нали, личността, в смисъл единицата човек. В смисъл, защото трябва да ги гледаш като някаква статистика. Що рекла мога да пее на 50 души, ти да не можеш да пееш на 50, но на репетициите са на дивана. В смисъл има хора, дето или са супер талантливи, никой не ги чува, или има хора, дето облъскат и изобщо не им се получава. Те ти се е получило до там, дори поне 5 човека да си направят труда да излязат от тях, да минат пътя, да дойдат, да те слушат, да бъдат с теб през цялото време, да си платят. И в смисъл всеки един човек е важен, защото утре като имаш 100 души, това са ти 100 човека по този един. Просто.
Да, това с числата под лайковете, това им казвам 100, нищо не било, защото не е имало 10 000. И аз сега си представи 100 души, тук е така. И аз така на първото си викам, аз както гледам какво става в интернет, няма много коментари, няма много гледания, няма много харесвания, няма много реагирания в Инстаграм на публикации и така нататък. И си викам, това най-вероятно значи, че ще е слаба ракия цялото това нещо. И това е... И в крайна сметка клубът беше пълен без да го очаквам. И беше пълен, както казвам, от предимно млади хора, в смисъл нови муцуни, което е най-яко. Ама той това тръгна да ти казвам, братле, не е всичко в интернета. Понякога трябва да излезеш навънка, да раздвижиш, да направиш някакви стъпки и тогава хората идват, оценяват. Аз също... На мен това също ми е направило впечатление. Един като се е закачил, той си е довел приятелите, то това е идеята. Но въпросът е, ето това ти казах по-рано за очакванията, защото виж, ти очакваш, нали, да гръмнеш, защото видиш ли цифрите в нета били много. Нали, то е лесно да сложиш лайк и да кажеш има интерес. Да, точно. Истината е после в клуба. И обратно, виж, той се е настроил да няма, защото няма лайкове, няма такова, сигурно няма да има. Да. Не, че това ми е било някакво основно. Просто съм си създал някакво впечатление. Не си направил очакване да гърми и то да не гръмне, а обратно. И затова по-скромни очаквания, пък всичко друго е бонус. То зависи какви са ти очакванията, нали? Това има значение. Но то не е само заради броя на хората, не говорим само за това, говорим и за лично удовлетворение в това нещо. Защото ти ако имаш очаквания да стигнеш до едно ниво и гледаш над себе си, нали, като нещо, което развиваш, и стигнеш до това ниво и получиш нужното удовлетворение, ти знаеш, че правиш това, което трябва да правиш. Разбираш, и ти си удовлетворен и не се разочароваш. Без значение дали са дошли 20-30 човека или 100 човека. Нали, аз поне така разсъждавам, защото пак стигаме до темата, че идвам от този малкия град, дето сме си правили квартални купони с 10 човека и ти се чувстваш, че около теб има 100 човека, защото си на улицата на пътя с 2 колонки из бирите и си изкарваш бати яката вечер, а тук в клуба като ти дойдат 20-30 човека и ти се струват малко, разбираш ли? И ти знаеш откъде си тръгнал и знаеш докъде си стигнал и че пак са ти дошли 20-30 човека тук да те слушат. Са малко като броя, защото пространството е голямо и те се губят. Добре, хубаво, благодаря ви, че дойдохте. Да, и ние благодарим за поканата. Чакаме новите неща. Дали заедно, дали посъдни. Ще има, да. Ще има доста нови неща. Стискам палци и ме дръжте в течение. Да, разбира се. Айде, че ти запали телефона.